Здравейте хората, аз съм Даниле и сега ще направим ревю на Endergod. И чисто малка информация, че аз вече снимам сам. Това ще ми е първия клип в канала, защото почнахме да скалу, плюс това нямах, нали, не ми се включваше Майнкрафт, нямах и бандика. И така, започваме. Кажете хай на... Кажете хай на YouTube. Да, извинете за това. Кажете хай на YouTube, така. И да започваме. Това е спауна. Че е малко да наспамиме. Да, аз съм ютубър. Сервера. Аре, така, спамихме. Значи, това е спауна. Е така, започва. И варп бонус. Започваме с варп бонус. И точно си го правих и мога да снимам повече от 10 минути. Варп, дупашоп, дипшоп, така. Така, варп, дроп парти. Там нали на варп дроп парти се произвеждат ивентите. Логвай ми, защото не съм снимал отдавна. Това не е много. Warp enchant, да не объркам нещо. Преди бърках. Да, е тук Warp enchant. Преди взех този чест гърно, че може да видите какво имаше. Книга фърля. Warp End и на Warp End бях взел парти водкей. Ето тук. Значи хора, нека се опитаме, поне за последен път. Оп, минаме джамбурчето. Въпреки че лагва, ние все пак се опитаме. Ох. Ях, фак. Ех. Тая белка. Извинете. Оп. Е, тук и преди панда. И по-преди. Нека. Да вземе бържалки. Може да идем в трапа, но всъщност не съм написал китовете. Аз съм ютубър, да. Да. Хора, спра клипа на пауза, докато го мина, защото ми лага. Тук сме хора, минах го, но няма никаква награда. Минах джумпа на Warp End. Не мога да пише. Кой го ент? Айде. Да, за спам. Даже.
Така вече мога ли? Какво ще го мина пак мързаме. Warp XP. Да, ето като това ми е първия клип в моя нов канал, защото, нали, днеска почнахме и нямах време. Фишинг. Warp Food. Преди бях тръгнал да бия с брадвата, но се отказах. Тук е Warp Food. FPS сега да покажем. Ето го Warp FPS. Преди имаше чест с награда, но явно знам. Warp е Help. Ще да го пиша много добре името. Да, тук имате силен скок. Ето го в Help. Warp Jump. Него няма вина, защото и той си го няма награда. Хоп! Хоп! Да. От мазе. Ето го Warp мазе. Май е. Warp Mob Arena. Тук Mob Arena, само че не знам къде трябва да се биете. Оп, остана е смолове. Warp Nether. На Warp Nether. О, невидимка. А не, или той. Не мога да бия се брат с тебе. Warp. Мето RPP-то. Така. Warp Repair. И там какво е? О, лък. Хубав лък. Тук може да си купите лъга. Си купувам аз. Warp Shop. Кой Warp Shop? Отиваме на последния Warp, Warp Trade. Тук Warp Trade. Ай, този има, той печага има така, редей ми го е. И да, заключва ви. От двете страни. Да. Оп. Спаунна. Идем на спаун. Аре, ЖТБ. Фак. Кажи. Те. О, добре хора. Те бубър на YouTube. На YouTube.
Не е чик. И още не мога да пиша. Добре. И да, това беше клипа. Надявам се да хареса. Ако е така, може да се абонирате, да харесате клипа и да коментирате. Чао!